в България имаме огромна нужда да развиваме общностите си и да развиваме загрижеността един към друг. Така че сега отново разказваме за онези малки предприятийца, които дават шанс за работа на хората в неравностойно положение. 27 души в Пловдив създават ръчно изработени стъклени играчки, керамика, шият знамена, шият текстилни изделия. Работата им вече е оценена с награди, сред които и приз за иновативен продукт, но не там е работата. Работата е там, че тези хора, които са с различни от нас потребности и възможности, имат усещането, че са част от тази общност, за която говорим, че и те са полезни. А Галена Паскова и Васил Кръстев разказват сега за труда им в това социално предприятие. 3 ателиета са създадени в Общинското социално предприятие за хора с увреждания в Пловдив. В тях служителите работят на 8 и на 4 часа в зависимост от индивидуалните си възможности. Най-ценното в социалното предприятие е това, че се дава възможност на хората с увреждания да реализират тяхния потенциал. Защото част от хората, които са в момента при нас, преди да дойдат тук, са стояли 10-15 години в къщи и никой не ги е искал да ги вземе на работа. От 2 години в шивашкото ателие произвеждат знамената на община Пловдив, които традиционно се подменят на 3 март и 6 септември. Шият около 1200 флага годишно, сред които знамето на Европейския съюз, на община Пловдив и българския трикольор. Много е важно тези знамена, в конкретния случай, да бъдат ушити от хора с увреждания и да бъдат поставени по нашите булеварди. Това е много важно преди всичко за самите хора, които работят при нас. В началото, като започнахме с трибагреници, всички бяхме с много особена тръпка, да шиеш трибагреника. Това е голямо предизвикателство. В ателието произвеждаме торбички, тишлайфери, карета, спално бельо. В стъклодувното ателие на социалното предприятие през цялата година създават украшения за ЛХ от тръбно стъкло, които след това украсяват. Работят под ръководството на Иван Станев, който е единствения майстор на ръчно издухани стъклени играчки в България. Наистина процесът е много бавен и труден, но бихме могли да кажем, че миналата година сме произвели около 18 000 играчки с екипа, който издухва, и с екипа, който прави декорация върху тези коледни украшения. В ателието вече са внедрени и съвременни технологии за производство на стъклените играчки, които са над 100 вида. Тук сменяме една устаряла технология по амалгамиране на изделията, което се прави с сребърен нитрат, с амоняк. Това има различни вредни изпарения. В тази нова технология, където започваме да работим с вакуум-метализация, ние покриваме коледните стъклени украшения с алуминий, който се изпарява във вакуум среда. Процесът е абсолютно безвреден за хората, които работят с него. Една от наградите, с които е удостоено социалното предприятие, е за претворяване на българската шевица върху изделия, които се изработват в керамичното ателие. Всичко се създава с душа. Всичко е ръчно. Първоначално се измисля един модел, който е одобрен като форма, и след това се оформя един кълъп и в кълъпа вече се налива керамичното изделие. Работим с течна глина, наречена шликер. Правим не само сувенири за община Пловдив, които реализираме в наш електронен магазин или в физическия ни магазин. Работим за доста големи фирми, за които правим керамични изделия. Много се харесват, да кажем, фрагменти от малката базилика, от голямата базилика. Това са релефи, които могат и да стоят и за украса. Предстои разработването и на керамика, представяща забележителностите на Стария град. А заради нарастващото производство в предприятието се увеличава и нуждата от нови служители. Постоянно при нас хора с някакви проблеми идват да търсят работа. Предвиждаме това предприятие да се разрасне, защото то вече има нужда от допълнителни хора. Една от новите дейности, които предстоят в Общинското социално предприятие за хора с увреждания, е бродирането с машина върху текстил. Амбицията е за допълнително разширяване на дейността и производството на дрехи с български шевици.